понеделници е предаването, което гледате в момента, уважаеми зрители. Продължаваме с една тема, която бе тиражирана днес. Теменушка Петкова каза, че се отменят търговите за доставка на електроенергия за студения резерв в нашата страна. Средствата ще бъдат давани на държавната ТЕЦ 2. Това ще важи до средата на 2021 година. Всъщност, повода, за който сме ви събрали, е искаме да кажем, че в понеделник ще внесем за незаконопроект, а ще се възползваме от отворения закон за ЗМСМА и между първо и второ четене ще внесем промени в закона за енергетиката, с който фактически даваме указания чрез законодателен текст да не се провеждат вече търгове за студен резерв, а те ще бъдат трансформирани. Само да дам малко информация какво се е случило по-отрано. Знаете, че ние вървим към пълна либерализация на пазара и минаваме към съвсем друг тип отношения във връзка с сигурността на електроенергийната система. Студеният резерв съществува в Закона за енергетиката от самото му начало и то е задължителна европейска политика за сигурност и няма как нито една електроенергийна система не би могла да работи нормално, без да гарантира своята сигурност по отношение на снабдяването с електрическа енергия. Съгласно политиките на ЕНЦОИ, това е организацията на европейските оператори на електрическите мрежи, на електроенергийните системни оператори, този студен резерв трябва да бъде в рамките на най-голямата единична мощност в електроенергийната система на съответната страна. За България тази мощност е АЕЦ Козлодуй. Най-голямата единична мощност е 1000 мегавата, единия блок на АЕЦ Козлодуй. Студеният резерв, който е определен с заповед на министъра на основание на закона, член 4 от закона за енергетиката, е до 650 мегавата средногодишно. Тоест, ние сме под така препоръката, която дава ЕНЦОИ по отношение на този студен резерв. Това е ситуацията до настоящият момент. Другият много важен елемент, който трябва да се знае, е, че цената на студеният резерв се определя от регулатора. Тя е регулирана цена и няма как електроенергийният системен оператор, който провежда търговете за студен резерв, да даде цена по-висока от тази, която е определила Комисията за енергийно и водно регулиране. Това, което трябва също да знаете, е, че в рамките на тези конкурси до настоящия момент имах възможност да участват производители на електрическа енергия, които отговарят на определени технически изисквания, свързани с гарантиране сигурността на системата, както и консуматори на електрическа енергия, големи индустриални консуматори, които пък в определен момент, когато е необходимо за системата, могат да изключат съответно своите мощности. От, може би, последната една година работим много интензивно по темата, свързана с пълната либерализация на пазара на електрическа енергия. В много активен диалог сме с Европейската комисия, с екипа, който преговаря с нас по отношение на пълната либерализация на пазара и по отношение на въвеждането на механизъм за капацитет. Едно от условията, които Европейската комисия поставя с пълната либерализация на пазара и въвеждането на механизъм за капацитет, е именно трансформирането и елиминирането на тази форма на студен резерв. Ние много отдавна работим по потенциални промени в закона за енергетиката. Една част от тях станаха факт при последната промяна в закона за енергетиката, в която ясно беше определен срокът за пълната либерализация на пазара на едро, именно 1 юли 2021 година. И по отношение на студения резерв, ние също така имахме подготвени текстове, но сега с така оглед на създалата се ситуация, ние от политическа партия ГЕРБ, заедно с нашите коалиционни партньори от Обединени патриоти, ще внесем това предложение, внасяме това предложение още в понеделник. Това предложение ще касае този преходен период, за който ви споменах, по отношение на въвеждането на пълна либерализация на пазара, ще съответства на съответно европейските изисквания и от друга страна ще гарантира и сигурността на електроенергийната система на страната. Важно е да знаем, че тя не бива да бъде поставена под риск сигурността на електроенергийната система и с тези промени, които ние правим, ще въведем и ще гарантираме сигурността на електроенергийната система по възможно най-добрия и целесъобразен начин. Благодаря ви. Само преди да вземете думата, искам да кажа само две неща.
Първо призовавам хората, които не са в темата, имам предвид политици, изказващи се, да не вземат отношение с цел да не саботират електроенергийната система и нейната сигурност. Защото нито министър Петкова, нито някой друг може да даде на ТЕЦ Варна или може да отнеме на ТЕЦ Варна парите, които ви се дават, понеже ТЕЦ Варна е на... преди е бил пък ТЕЦ Бобов-дол, както и да е. Реално по време на ТОТАН се извършват търгове. Търговите по принцип се слагат с горна граница от Комисията за енергийно и водно регулиране. Това е 10 лева. Под тези 10 лева участниците се състезават. И това е видно и всеки може да го види. Тоест никой не е дал или не е взел или не е разпределил някакви мегавати като сигурност. Всъщност ОДН резерв много пъти е бил задействан. Тоест и ТЕЦ Варна е работил, има и глоби, мисля, че 2 или 3 глоби има ТЕЦ Варна. ТЕЦ Бобов дол, знаете, имаше замръзнали въглища, но реално погледнато с това, което разполага държавата, всичките те участват в тези търгове. Сега в момента заменяме този механизъм, именно поради признаваме и политическата установка, забързваме, но това е нещо, което го работим още от началото на годината. Имаме кореспонденция фактологическа, знаем, че ние трябва да махнем този механизъм и ние фактически ще търсим вариант да бъде заменен с механизъм за услуги. Който механизъм за услуги ще се опитаме на база решението на Народното събрание за ТЕЦ Марица изток 2 да бъде насочена само единствено към държавния ТЕЦ. А ние да търсим друг вариант, за да подменим или да разделим някакви пари. Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Благодаря ви, че сте заедно с нас, уважаеми зрители. Сега при мен е доцент доктор Орхан Исмаилов. Добре дошли. Здравейте. Здравейте. Радвам се да ви видя. Народна партия Свобода и достоинство. Отдавна не сме се виждали. Еми, отдавна не сме се виждали. Това е факт. Но... най-напред, как е партията? Партията е в кондиция. И в момента наблюдаваме много активно политическите процеси, които тъкат в страната. Аз имах така намерение най-напред да ви представя, но трябва да чета доста дълго време, като започнем от Велико Търново и минем през правото и други ваши специалности, инженерната ви специалност, специализацията в Канада, доколкото знам. Да. Тази комисия защита на класифицираната информация. Но ги споменавам накратко тези неща, за да добият представа зрителите, че вие не сте един човек, който е стоял на един мек стол и е вършил някакви неща. Просто сте една активна политическа личност. И Свобода и достоинство е една партия, която е малко по-различна от всички останали, защото отначало вас ви свързваха с ДПС най-напред. Мен никога не сме свързали с ДПС, може би предишният председател на партията, Корман Исмаилов, защото той е бил в редиците на ДПС. Е, разбира се, да. Но аз никога не съм бил член на Движението за права и свободи и единствено съм членувал в Народна партия Свобода и достоинство, където сега фактически аз съм председател на тази партия. А защо не членувахте в ДПС? Еми, може би съм имал... още тогава съм усещал, че в тази партия има неща, които на мен не ми харесват. Да. Още тогава съм усещал как определени хора се възползват и капитализират този политически капитал, като използват тези честни и трудолюбиви хора. Може би за това. Но аз поначало никога не съм искал да се занимавам с политика. Защото да, съм бил налага, далеч. Да. Еми, да, наистина се налага и затова аз мисля, че съм ден човек и няма как да седя пред телевизора и да наблюдавам тези процеси. Искам активно да участвам и да направим всичко възможно това, което в момента се случва, да бъде спряно веднъж за винаги. Ще ви помоля малко по-подробно да ми обясните защо съвсем наскоро по Националното радио вие казахте, че ако не е Движението за права и свободи, това правителство до сега да е паднало. Еми, казах истината. Защото ако днес не е Шиши, да, това правителство нямаше да бъде
актуално. Защото още в самото начало, когато се конструваше това правителство, така наречените псевдопатриоти, които са в управлението, ви видяхте, то започна с бутане на възрастни жени по... Искаха още тогава да създават етническо напрежение. Не знам дали разбирате, но в момента Шиши се превърнал в един образ, да, който представлява Движението за права и свободи. И в същото време този човек се държи в двата ръкава, в единия ръкав А отбора Движението за права и свободи, и в Б отбора са така наречените Обединени патриоти. Но... Защо тогава, задавам си този въпрос, да, защо когато ние бяхме единствената реална алтернатива да имаме възможност да влезем в парламента като партия, която да представлява тези хора, които не препознаваха, да, те отидоха на границата да възпрепятстват тяхното гласуване, а в същото време, когато офицер от служба за сигурност, от Национална служба за охрана, отиде на родственици, заби фактически хвърли знамето, флаг, който, да, българския флаг, който е символ на българска държавност, на българска ние държава. Ние нямаме пленено знаме, българите, точно, но имаме поругано вече. Ето, за това става въпрос. Къде са тези патриоти, така наречени, питам аз? Защо не взеха отношение? Защото в същото време един от тях е силов вице-премьер. Отговаряш за отбраната, не само за отбраната, и за силовите министерства, вътрешните работи. Той си е силов вице-премьер, освен министър на отбраната. Да. Така че от тук аз си правя съответните изводи. Но днес той каза, че ако Бойко Борисов му поиска оставката, веднага ще я подаде. Кой? Господин Каракачанов. Ама, да, естествено. Той, добре, той защо трябва да чака оставка, да му се поиска оставката? Ако наистина е патриот, да се отиде да си я подаде сам. И просто той, те, политиците трябва да усещат какво става по улиците. Така е, и още една новина от сайта на 24 часа, понеже заговорихме за него, той е заявил, мисля в Бургас, вотът няма да мине, ще има промени, но не само персонални. Това не мога да разбера какво означава не само персонални промени. Еми, не мога да разчитам неговите послания. Не само персонални, може би имал предвид, може би ще има преструктуриране на, да, Министерски съвет. Може би ще има промяна в устройствения правилник. Например, той от министър на отбраната може да стане министър на извънредните ситуации. Да, да владее протестите на улицата. Добре, понеже заговорихме за Росенец и колегите излъчват картина, какъв е вашият прочит на всичко, което се случи там? Еми, това за пореден път показа, че в България има клика, която си позволява това, което му казват, което му казваме потъпкване на закона. Да. Няма как на публично държавна собственост да няма доста български граждани. Това показа. Но също време показа и друго, което е по-важно за мен. Показа, че етническата карта, с която се заиграват политиците, и аз ви казах от кои полюси, от кои среди, вече не работи. Да. Вече това е мит. И това показа, и аз тук още един път искам да благодаря на всички участници на това така наречено плажуване, и на привържениците на Движение за права и свободи, симпатизанти, и на хората, които бяха от Да, България, които отидоха да посетят това място, Христо Иванов. Да. Така с гордост приех и с очарование това, че те изпяха песента, химна на България, че са добронамерени. Но едно не можах да разбера. Защо беше този щит? От кого се пази господин Доган? Не знам, само той може да каже, може би. Може би това показва, че младото поколение, те не искат връжда, те не искат борба, те искат разбирателство, но за съжаление те са зависими от тази политическа номенклатура. Може би някой очакваше агресия от двете страни, да се случи нещо по-страшно. Със сигурност, да, със сигурност, защото
А в същото време може да зададем и следните въпроси. Как така държавни структури в лицето на общината дава възможност на две политически сили в един и същ ден да се съберат на едно място, като знаят каква е каква насоченост тръгва всеки точно от тях. Да. Представете си, то е казано добре, че те са добронамерени, хората са интелигентни, но представете си, ви знаете, това може да се запали. Искрата е много... Като се казва от един шамар. Точно. Заслужаваш ли си това? Аз се радвам, че това няма да се случи. Това го показа пореден път. Затова казвам и призовавам всички политически сили и политици да не употребяват етническата карта за решаване на собствените си вътрешно партийни проблеми. Не би трябвало, защото ще стане страшно. Ние знаем от наши съседи, които живеят малко по-на запад, какво се получава при едни такива ситуации. Аз не вярвам в това, тъй като познавам много добре този етнос, познавам и всички. Никога българи и турци и помаци и цигани живеят толкова дружелюбно. Единствено се разделят от политиците, които ги настройват един срещу друг. Докато има такива лумпени, които са псевдопатриоти и насъсват и казват така, до тогава ще има и това, което казваме. Те просто се настройват един против друг, за да имат политически дивиденти. Вие 3 години бяхте заместник министър на отбраната. Да. През тези 3 години стана ли ви ясно на къде върви държавата и защо се случват тези неща в началото на 21 век? Да, много неща са неясни. Това, всичко, което се получава и това го виждаме към днешна дата, това е плод на толкова натрупано напрежение през всичките тези години. Да. Това не е от днес, не е от вчера, не е от онзи ден. Това е цялата политическа система. Аз сега много вярвам, че тази енергия, която гражданите генерират, да се използва именно в тази насока. За промяна на политическия модел, за промяна на системата. Тези стари, неадекватни хора, които са провалили политики, те не трябва да заемат публични длъжности и да управляват тази страна. Така е, сега очакваме, понеже виждам още картина, очакваме проверките, които ни обещаха, дали са законни или незаконни строежите. Може би ще се наложи да изчакаме малко и дали тези, ако са незаконни, тези обекти ще бъдат премахнати. Еми, закона е над всичко. И аз това апелирам. Когато в една държава има нормалност, аз тая нормалност сега в момента не я виждам. Когато има върхълност на закона, когато няма. Той по най... Закона е един за всички български граждани. И това трябва веднъж за винаги да го разберем. Това ме навежда на мисълта и ни отвежда към протестите, които днес, мисля, че за 8-ми ден продължават в столицата и в много други градове на страната. Миналия ден бяха над 20 града. Наши сънародници протестират и в Виена, в Берлин, Лондон, Париж. Днес имахме включване от там. Мадрид и на много други места. Какво мислите? Резултат не е ли това на онова небрежно отношение към думата корупция? Никой не ни показва тези хора. Корумпираните. Никой не ги показва. Защо? Вие ще отговорите. Защото имат си хората, за да... Тоест, това показва, че корупцията до такава степен вече се възприема от българските граждани. Тя е вникнала до такава степен в тъканта на нашия обществено-политически живот, че то вече не прави впечатление. Но това, което се случва, е благодарение на това, че нямаме закони. Имаме хора, които са недосъгаеми. Имаме хора, които си мислят, че те живеят в реален свят, различен от този на обикновени български граждани. Затова се получава затова се получава това натрупване на това напрежение, затова хората са на площадите. Те искат вече да има край на този така наречен преход. 30 години. Прав се, да. Затова на този площад, на всички площади са младите хора, които са образовани на Запад, но те вече положението е нетърпимо в това отношение. Ние не можем да живеем само с старите скандали, които напоследък непрекъснато се тиражират. Ало, Ванио, ти си го избра и така нататък. Трябва да погледнем в днешния ден на България, защото вие виждате, това са млади хора, които политически не са обременени.
Именно аз, надеждата ми е в това и призивът ми към всички български граждани, независимо кой, каква политическа сила или... Това е протест на всички български граждани, които искат да кажат, стига, до тук бяхте вие. Да, но виждате, че няма кой да ги чуе. Вече е 8-ми ден. Знаете ли какво ми прави впечатление, че никой не отива да разговаря с тези хора? Това е големия проблем. Да. Затова аз призовавам всички политици да се слушат в гласа на тези хора, в техните искания, защото, както се казва, глас народен, глас Божий. Да. Затова призовавам всички да се съобразят с исканията и да слязат да говорят с тези хора, защото те не са там, защото им е хубаво. Те са там, защото искат тази промяна. И властта, която е узурпирана на всяка цена, рано или късно, това е бумеранг. Това е наистина... Затова призовавам всички управляващи и опозиции да са сред хората да общу... и, да се вземе, и да се вземат най-правилните решения за нашата страна. Защото времето наистина е много сложно, както в политическо, така и в икономическо. В този момент ние трябва да имаме диалог между протестиращи, управляващи, опозиция, ако трябва да се вземе решение. Ама изходите тук гнева и моралното възмущение обединяват леви и десни и всякакви цветове. Виждате, тук няма партийни знамена. Именно това виждам аз. Това е ценното на това, че няма политически пристрастия. Тук има хора от различни съсловия. И най-важното, че повечето са млади хора, които са деца на прехода, които са били на по една-две годинки и сега са на площадите, защото техните родители... Виждаме, нали ви показваме кадри сега от тези протести, но трябва да ви кажа, че на мен ми се струва, че ситуацията вече е необратима. Трябва да се вземат наистина някакви мерки. Аз мисля, че нямаме връщане назад. При това недоволство ти няма как да управляваш спокойно. Няма как, защото хората искат тези промени. Те не искат вече да участват в мафиотско-олигархичния начин на управление. Те показват всеки ден, че това не го искат. Затова моя призив към политиците е да се слушат и наистина да се вземе най-правилното решение, което ще изведе българския народ и нашата държава от тази криза, която се намира в момента. Дано само не сринем държавата с бездействие или с прекалени много бързи, така необмислени постъпки, да не се случи нещо неприятно. Надявам се да не се стигне до там, тъй като вярвам в мъдростта на българския народ и пак казвам, призовавам и българските политици да са мъдри и да се слушат в гласа на хората. Вие, господин Исмаилов, очаквате ли оставки на най-високо ниво? Да. Защото аз не виждам по какъв начин може да се управлява, когато има това обществено напрежение. Зададох ви този въпрос, защото не се вижда стремеж да се овладее този процес. Аз видях така опити за потушаване на напрежението с поисканите оставки на тримата от членове на Министерски съвет, на министъра на финансите. Те ги поискаха и ги замразиха после. Да. Но това тук също поражда нещо, как така координаторите на ГЕРБ, които са ядрото на партията, искат и Борисов им поиска оставките, на следващия ден ги замразиха. Значи явно нещо през нощта е станало. И аз предполагам, че както казахме, партньорите на ГЕРБ не са били уведомени, те бяха по един друг начин притискани, за да замразят това положение. Тоест, има лека стъпка по стъпка, това се случва, тъй като видяхте, че след тези скандали началника на НСО си подаде оставката, паднаха дейностите, свързани с охраната на Националната служба за охрана на почетния председател и на Шиши. Къде виждаме мястото на вашата формация Народна партия, Свобода и достоинство? Там, където е истината и там, където искаме промяната, там, където искаме чисти, неопетнени
хора, които знаят и могат и да се държиме ръка за ръка за благото на нашата родина. Кога очаквате развръзка на протестите, за които говорим? Това всичко зависи както от гражданите, така и от най-вече от Бойко Борисов. Дано всичко да завърши добре, защото се намираме в един доста така опасен сезон. Лятото. Наистина, не е време за кардинални промени, обаче хората го искат. Точно. Може би наистина ни трябва да изберем по-малкото зло, да. Защото при така създалата ситуация, при това обществено нагнетяване на напрежение, при това недоволство, наистина трябва да се намери необходимата формула. Ако трябва да се свика кръгла маса, да се съберат всички представители на политиците, да. на гражданите и така нататък, на опозицията, на управляващите, трябва да се намери едно златно сечение, нормално излизане от тази криза. Никой не е очаквал толкова много хора. Първоначално имаше така информация, че това ще бъдат така по-рехави протести, но се оказа, че не е така. Вижте, няма как това да не се случи. Това се очакваше. За мен това е нормален ход на развитие на тези действия, които ги гледаме към днешна дата. Тъй като наистина напрежението ескалира през годините и то вече стана нетърпимо. Просто чашата преля. Ами натрупаха се много гневни хора, много факти, които събуждат гнева и това непрекъснато расте. Дано само някоя партия не се опита да се бере и да акумулира цялата тази енергия към себе си. Аз се призовавам никой да не се опитва да акумулира тази гражданска енергия за политически цели. Напротив, тази гражданска енергия, пак казвам, не трябва да се разпилява. Тя е за промяна на модела, на статуквото, на задколисието, което 30 години. Просто мъчи тези хора. Те изпиват кръвта на народа. Ако тази протестна вълна се насочи в правилна посока, много проблеми ще бъдат решени. Вижте, едно е да ги назовем проблемите, друго вече е да намерим решение. Защото механизмите за решаване на тези проблеми са свързани с законодателството, конституцията, как сме конституирани като държава. Така че тогава наистина пак с диалог мисля, че нещата могат да бъдат решени с развес на това, с исканията и най-вече наистина трябва да има дълбока реформа в нашата съдебна правозавателна система, върховенството на закона. Когато имаме закони, те се спазват, тогава нещата ще се случат. Докато това не се случи, ние ще бъдем свидетели на тези неща. И край на това задколисие, наистина, защото през цялото това време с тия SMS-и, всеки ден с скандали, всеки ден с СРС-та, това не е нормално. Това не е нормално. Тези акции показни. Какво, как ти да стимулираш? Какво бъдеще надеш на нашите деца? Каква държава живеем? Ние искаме нормалност. Да. Искаме три неща. Но го искаме веднъж за винаги. И най-вече благодаря на тези хора, на младите, които имат вече са озрели и искат тази промяна. Затова призовавам всички, независимо какви сме българи, турци и така нататък, всички да сме за тази промяна. Защото не могат едни, които са в сараите и не са се показвали да водят политика и зад полиция. Не могат едни, които като цоневци, ментовци там някакви да представляват тези хора и да правят политики. За какво става въпрос? До кога ще ги търпим? Искам тези хора да са свободни, всеки да избира своя път, по какъв начин да така се развива. Така е, един последен въпрос, защото ни разполагаме с много време. Дали ще изгори главния бушон? Мисля, че във всяка една мрежа, когато има късо съединение, първо изгаря главния бушон. Защото много добре знаете, че и така, както и определен заток, насоченото импулсно движение или електрични заради, когато е под действието на външно енергиен източник, се индуцира електродвижещо напрежение. Така че няма как това да не се случи. Ами аз ви благодаря. Ще ви поканя в най-скоро време отново да продължим този разговор. Благодаря ви, господин Исмаилов, Орхан Исмаилов, благодаря. Народна партия Свобода и достоинство, който бе гост в днешното ни издание. Сега е време за реклама и след това продължаваме.